За всички момичета, които все още си губят времето да висят по салоните за миглопластика, освен времето, губите си и парите. Сигурна съм, че има доста такива като мен, които обичат да носят мигли. Не ме интересува, честно казвам, мнението на хората, които мислят нещо друго. На мен ми харесва, обичам да ги нося, но не обичам да прекарвам по 2 часа в салоните и да плащам между 100 и 200 лева за мигли, след като мога да си ги направя за между 5 и 10 минути вкъщи сама. Вижте колко много има. Гледайте. Всякакви модели, всякакви извивки, каквото си. Има много сайтове, които предлагат тези домашна миглопластика вкъщи, но 50, 60, 70 лева. Знам откъде ги поръчвате, защото и аз там си ги поръчвам. Просто вкарвате някой лев да брандирате опаковката и вече ги давате по 50, 60, 70 лева. Момичета, това нещо в Тему струват между 2 и 5 лева. 5 лева даже са много. 2, 3, 4 лева, зависи. Взимате си пинсета вкъщи, има всяка, но ако искате може да си поръчате някаква пинсета оттам. Взимате си лепилото. Вземете си един ремувър, за да си сваляте миглите после лесно. Ето. Без. Буквално за 2 минути. Сега след малко ще направя и другото за 2 минути и готово. Тези, които сега ползвам почти постоянно, затова съм си поръчала най-много от тях, са ето тези. Много ми харесват и всички останали просто си седят, но модели има много различни дължини, котешко око. Можете да си правите всеки ден различни мигли. Не е нужно да ходите на поддръжки, да плащате една торба пари. Просто не е нужно. Тези същите мигли ви ги продават, както казах, 50, 60, 70 лева, просто защото са направили кутия с някакво име, а всъщност реално струват 2-3 лева.